И здравейте всички от YouTube, аз съм Варум Девеш, с едно и сега играем някакъв тъп джамп мап, направим някакви... Турбо, какви бяха? Турбо гейминг, май. Няма че, шикувам се. Това мап правен от мене, Спарко, Хими и всички там други отрепки. Това са правилата, някакви ще теми, защото аз ги знам, вие си ползирайте код кодите. Това е нашия мап и сега ще го минем. Или не, също сега няма да го минавам. Ако сте го играли, можете да изгледате този клип. Ако не сте го играли, ви предупреждавам, че може да ви развали част от удоволствието на клипа. На мапа ли, не знам точно как го кажа, но... Сега много хора ми писаха, че мапа има много бъгави части, като например онази там. Също онази част не е бъгава. Просто трябва да... Да, лагва ми. Но има части на мапа, които сме направили, на които не трябва точно да скачаш. Ами трябва да се плъзнеш надолу и след това да скочиш. Видяхте ли какво направих? Плъзнах се надолу и чак тогава скочих. Също така сме използвали един страхотен метод. Сега просто ще ви покажа как точно сме билднали мапа, няма точно да го минавам. Тук сме използвали триплайери и отзад би трябвало да има команд блок, който сме сложили. Не от тази страна, че от другата. То няма смисъл да слагат от двете страни, защото само един е достатъчен. И нали, тук пише ефект 8.1.2. 8 е ефекта за jump, в смисъл това е ID-то на самия jump. Примерно ако сложите едно, ще ви даде speed или 2 беше speed, нали, ако замести това. Това тук е секундите, които ще работи този ефект, едно, нали, една секунда ни трябва на нас, за да може да скочиме. И 2 е силата, т.е. ако го сложим на 20, ще ни стреля на майнец. Това е... горе-долу ефект, който използвахме. От началото сме използвали същия номер, само че с speed potion key, там дето стъпвате. Тук сме сложили turn around, ако се чуете как се прави, ще обясня някои елементарни неща за ретарди. Опа, не се бях засилил. Окей. Ще обясня просто начинът, по който сме направили. Ето така трябва да се мине тази част. С гладко обръщане. И сега тук отново има част, на която не трябва да скачате. Но хората мислят, че е бъгната. Е така си минал. Окей. Okay. Тази неща тук няма ги минавам, защото са, нали, просто обикновени джъмпове. Тук предполагам трябва сами да се усетите как се кажат тия неща. Ще покажа скритите места в мапа и така по интересните работи, които сме правили. Тези неща тук с Хими сме ги декорирали. Тоест той е декорирал голяма част. Тавана целият е декориран от него на ръка, ако се чуете. А не, че сме използвали MC Edit Filter, за да направим всичко това да бъде от дърво. Просто маркирахме, т.е. взривихме първо една пещера, след което влезнах в MCD-т и замених всичкия стоун, руди и така нататък с дърво, след което го декорирахме вече и добавихме нашите неща. Но иначе таванът тук, както виждате, е на ръка правен, Дигъл ги е правил тези неща с водата. Като цяло няколко човека работехме. Не сме само двама, трима повече, бяхме 5-6 човека, но през цялото време работихме, нали... как го кажа точно? Не сме работили всички тези 5-6 човека едновременно. Така че, да. Постарали сме се да добавим някои интересни неща. Химито е декорирал почти всичко, както виждате. Аз съм правил почти всички джъмпове, върху които падат. Тоест, абсолютно всички неща, върху които скачате, са преценявани от мен. И също почти всички мисля, че има само... 5-6 джъмпа, които не съм ги строил аз в целия мап. Така че да, аз съм преценявал джъмповете, кое къде се скача. Влади преценяваше трака къде да бъде, т.е. взривяваше местата и така нататък. Хими ги декорираше. Като цяло направихме така, че да може да работим няколко човека по различни части от мапа едновременно. И да си спестим работа. Сега тук, това сме го строили, няма нищо интересно тук. Обаче, сега сме сложили един истер ек, едно скрито място. Нали, продължавате си, обаче ако паднете тук долу, влизате в Тардис, който е по-голям отвътре, разбира се. И да, тук имам бутон, който от вас го е натиснал, може би ще се усети за какво става въпрос. Да, сложили сме айтеми на доктора, така че ако някой от вас ги е взел, се радвам. Ето е книгата. Hello, I'm the doctor, I need your help. You must not blink and die. Имаме фес, сложили сме фес за базик и свръхзвукова отверка. Така, защото знаете, че доктора носи фес. Само 11-тия доктор е. Този бутон всъщност ви телепортира някъде в мапа, няма казвам къде. Вие ще си го натиснете, ако искате.
Това е направен за базик. Така че няма да е някакво специално място да го натиснете, не очаквайте нещо, кой знае какво, спокойно. Тук отново водопачета от Дигъл. Знамето не знам кой го направи всъщност на България. Имаме две знамена в целия мап. Направили сме няколко да се знае, че сме българи. Линк в описанието ще има за мапа, да си го изтеглите към форума на Minecraft. Ако имате някой клипче на мапа ви, пуснете линк в Minecraft форума. Напишете пост там и ние ще го добавим в главната тема, така повече хора ще могат да го видят вашето клипче. Така че да, пуснете го в Minecraft форума и ние ще го добавим в темата. Сега тук отново скрипт същия с команд блокове. Ето тук имаме два команд блока или само един, също мисля, че са два. Трябва да са два. И тая обаче ето тук също за една секунда, само че силата е 30. Ето, отдолу обаче, ето виждате, че няма декорирани неща. Декорирали сме само важните неща, които са, нали. Скачате нагоре и тръгвате напред. Сега тук вече сме сложили друг скрипт, който дава за 500 секунди джъмп със сила 2. Като тиснеме, виждаме, че имаме 8 минути да минеме тази част, която е доста кратка. В смисъл не е доста кратка, обаче не е много дълга. Така че имаме 8 минути, нали, да минаме тази част, ще прескочиме. Което според мен е напълно достатъчно, ето вижте, че е само ето това, нали, ето тук. И вече стигате ето тук, където няма се нуждаете от джъмп. Сега сме сложили команд блок, който да ви премахне, опа, който да ви премахне ефекта. Премаха се по този начин, нали, 8 ефекта, който искате да премахнете. И 0 и 0 натиска, нали, 0 секунди и 0 сила. Сега като преминем от тук ни премахва джъмп ефект. Ако напишем примерно 1, би трябвало да ни махне speed boost-а, което на нас не ни трябва, защото трябва да имаме speed boost през цялото време. Тук, нали, отново сме сложили малко drifting част. Да, сега няма мога скочи това, но ето тази част тук е малко странна. И всъщност първоначално искахме да го направим ето този джъмп, нали, както е така, да можете да си изберете да скочите на тук или на тук. Обаче после решихме, че трябва да го свързваме, ето, ту, нали, ето на тук да отива пътя, а не на по диагонал. Така че най-добре беше просто да направим от една страна семинала. И аз дойдох след тази идея. Гледайте сега. Окей, видяхте ли? Тичате напред, обръщате се и скачате. Сложили сме тези огради, за да можете да съкръщавате, разбира се. Също така, нали, от тук да не можете да скочите. Не може да се скочи, повярвайте ми. И, нали, от тук да не може да се съкрати. Направили сме го възможно най-сигурно. Опа. Та да, идеята е тук, нали, просто минавате през pressure plate, скачате напред, само че нямах засилка сега. И прескачате всички тези глупости. Креативно според мен, но сега не съм виждал някой да ги използва по този начин. Особено с тези оградки и така нататък. Тук команд блоковете отново са на същия принцип, само че не може да ги цъкнеме. Но, нали, да. Не знам колко е силата, мисля, че е 4 тук силата на команд блоковете, пак е за една секунда. Сега тук обаче имаме jump boost, който е до безкрай. Тоест, нали, може пак да 8 минути, обаче няма никакво значение според мен. Тук, нали, не трябва да скачате от нови места, които не трябва да скачате, просто трябва да се пузгате надолу. Това, нали, е място в ада. Сега тук като минете през тези неща, отново ви маха джъмпа и сега тук ще ви даде джъмп. Скачате нагоре, виждате българското знаме, продължавате напред. И тук вече тази интересна част. Така. Сега отдолу да ви покажа как сме го направили. Тоест аз го направих това. Не сме ги строили на ръка тези неща, това са от MC Edit работи. Не знам как ги нарича точно, сфери, елипси и така нататък. Няма нищо скрито при тях, спокойно. Кво е това? Зомби ли? Скелец армор, окей. Няма нищо скрито, нали, по тях, просто са дженерейтнати. Ако сте играли някои мои къстъм мапове преди това, може би ще се усетите и ще си ги виждали, че съм ги използвал. Така че да, с MC Edit са правени тези неща. Идеята на мапа е си игра на нормал, е там има малко неща, защото ако си игра на фар, ще изглежда малко тегаво, а и пък ще лагва повече, но идеята е, че няма заради сега следващите 10 години, но идеята е, че на нормал се вижда нали всичко перфектно и няма някои ненужни неща, които не трябва да виждате и така нататък. Да. Мислихме да сложим мапа да върви с ето такава полшанка. През цялото време да я имате. Къде беше сега?
Да, Night Vision Potion-ка. През цялото време да имате Night Vision. Обаче пък е някакво... Да, ето върна, като се обръща, се получават някакви готини ефекти. Обаче... Не знам, на мен не ми хареса толкова много и пък решихме хората да си играят по такова време, по каквото им даде мапа, така че. Така по-интересно тук са нещата. А, да, също пропуснах един Easter Egg, това е скрито място. Направили сме го да може да се скочи на това място без да читате дори. Ето така. Скачате тук. И има надпис Hey you, try this, hold your breath to die, works 100%. Окей. И тук вече си скачате, отново може да се върнете на мапа без да читвате. Това е горе-долу идеята. Без да летите, нали? Можехме да го направим в Adventure Mode, обаче решихме, че ако паднеш в Adventure Mode, после няма да се върнеш, което е глупаво. И просто най-добре си е в Creative, ако някой си падне да се върне отново и да си пробва, така че да. Не се сърдете тези от вас, които не сме сложили Adventure Mode. Тук няма нищо, кой знае какво, освен ето това тук скрипта за... То не е скрипт отново, нали, пак команд блокове, но аз го наричам скрипт, защото съм свикнал от мата. Отново, нали, тези обаче дават повече джъмп, виждате. А направили сме го, нали, ако не знаеш мапа, може би ще бъде някакво изненадващо, аз понеже го знам наизуст. Не би трябвало да се изненадам от каквото и да е. Тук сме го направили малко по-трудно. Не знам дали е толкова трудно всъщност, но на мен ми е лесно. Окей, okay. Тук това ни спира скрипта за скок, след като минаваме тук, телепортиране. По принцип трябва да изчакате малко и то дори да не изчакате, не би трябвало да може да се движите, докато заради. На мен по принцип компютъра, нали, ми е по-слаб, имам само двоядрен процесор, така че. Но ако имате по-силен, ще се насладите на мапа на Макс. Така, да, тук е уралда, който сме построили настрани. Как сме го построили? Ми много елементарно също, виждате. Някой е щупил купче, предполагам, че е хими. Няколко при това. Та, виждате, че това е едно огромно поле, което е правоъгълно на формата на триизмерен правоъгълник. И просто какво сме направили? Сложили сме тук, нали, тази кабинка. Тук сме се взривили малко тинтита, за да има някакъв релеф. И сме построили дърветата и къщите настрани. Не мисля, че е нещо, кой знае колко сложно. Но пък, ако го погледнете, нали, ето такава перспектива, си изглежда горе-долу реалистично, поне според мен изглежда достоверно, някой ми пише във Фейсбука. Разбира се, бързо ще го блокираме. Не шегувам се, но наистина ще го блокираме. Така, нали, горе-долу това е идеята, има зомби вътре, няма нищо скрито, кой знае какво тук, което трябва да се гледа, след като влизаме вътре в замръзналата част, Ice частта, която е интересна, защото в нали, тук, когато сте на леда, набирате по-голяма скорост и трябва да поддържате, за да можете да скочите абсолютно всички джъмпове. Тук вече идва нормално стъкло, което ви намалява скоростта. Отново сте си с нормалната скорост, но по време на леда имате малко по-голяма скорост. Но и тук сме направили малка рекичка, която, ако не знаете как се прескача, ева. И просто прескачате, за да мога да се засиля достатъчно, или мога всъщност, мога. Ето по този начин се прескача. Сега следва ето тук това място, където дойдохме с една страхотна идея, видяхте ли? Та, каква е идеята? Във въздуха сме сложили такова. Пажина, ми стринг сме сложили и триплайери. И отзад е команд блок, който ни дава 10 джъмп за една секунда. Идеята е просто да минем през тези триплайери и да ги активираме. Те ни дават джъмп, скачаме. Което поражаваме напред, само че тук трябваше да скочиме. Аз не можах да скоча. Скачаме тук, сега интересна част, не скачаме няколко пъти. Да, и тук сега се прибих, няма значение. Предполагам се, че вие няма да се прибиете. Сега тук вас сме го направили да ви залъжи, че всъщност ще скочите отгоре. Обаче виждате, че то не е възможно. Но аз направих да е възможно да може да се скочи ето там, без чит, разбира се. И после ето тук, ето тук. Ето тук схванахте идеята и no easter eggs here, натискате, имаме си чест, easter egg и яйце, ха-ха, шигичка, the yo egg. Шигичка от нас, много забавна шигичка, всички сме спукахме от смях, нали, размазахме се от смях, сега да продължим напред. Да, може би трябваше игра на писвал, пише го в правилата, аз бях забравил. Но да, трябва играта на писвал. Тук имате един шанс от приблизително 0,1%, в които ще паднете, ще се хлъзнете по това
И няма да паднете на това, ще паднете директно ето тук, затова сме сложили тези табели. Minecraft, you forgot how to physics. Physics, Venom the Doctor. Това е като цитат от мен. Но наистина има някакъв малък шанс, не знам точно на какво причинява този шанс за да не паднете на ето това блокче ми долу. Така че сложили сме табелка за всеки случай, ако се мисли, че е някакъв бък, не знам аз точно какво е. Мисля, че е въпрос на скоростта, с която сте се засилили и фреймовете в секунда, които вадите. Не знам точно колко фрейма или нещо такова, но предполагам, че е нещо свързано с това. Сега. Да, ако чуете, защото така осветлението, защото съм изпил полшанка. И да, това е една от причините, които не сложихме такава полшанка, за да има сянки и така нататък. И мисля, че сложих difficulty 0. Преди малко. Окей, peaceful. Окей. Сега, тук сме използвали същата стратегия. С tripwire отново отзад имаме команд блокове, сега няма да чупиме тук. Но същата идеята. Минавате през tripwire, активирате ги, скачате нагоре. Тук сме сложили отново залъгване, ще скачате. Тук обаче не скачате. Продължаваме напред. Тук отново имаме tripwire. Обаче тук съм направил нещо креативно. Исках да направя нещо, което всеки път да ви... Ако играте мапа два пъти, да ви задоволи двата пъти. И то е да имате три различни избора. Тоест, сега ето виждате, скачате ето тук. И сега ето тук можете да изберете дали да скочите напреде. Оп, сега нямах засилката. Дали да скочите напреде. Стойте сега, айде. Дали да скочите напреде и да се приземите на това. Или просто да паднете надолу. Се приземите на... Ето това, само ще нямах достатъчната засилка, на ето това, след което да скочите. След което отново имате избор, ако сте избрали ето тук, можете да изберете дали да скочите напреде, след това отново да скочите, да не се приземите ето тук, или просто да паднете долу и да продължите малко по инерция, ето така. Оп, оп, оп. Нали? Та имате различни варианти, през които можете да минете. Нали, можете тук да се оставите, тук да продължите, можете, нали, тук да паднете, абе, различни варианти има точно на това място и на мен много ми хареса, не знам другите как са го възприяли, не знам дали им харесва на другите, но реално не ми пука. Тук сме сложили отново залъгване елементарно, има осветление, което ви подсказва, че трябва да видите не там, обаче в момента съм изпил полшанка, която не искам да я махам, защото си махна и спида, но... Нали, трябва просто да завиете на тук. И това е краят на мапа. Така. Това вече, да, благодаря ви. Нали, пуснете видеото си в темата ни във форума. И тук отдолу специален поздрав за всички българи сме сложили. За всички, които разбират български, сме сложили една малка шигичка, която е ДГДР чао. Тук сме използвали малък интересен патърн за Лула. И така изглежда отвън мапа. Та по този елементарен начин, поне според мен, сме направили мапа. Не кой знае какво. Не сме се занимавали прекалено много върху детайлите, но пък сме го направили така, че да бъде приятен за игра, поне според мен. Не е прекалено дълъг, не е много кратък, поне така мисля. Да, това е. Линк в описанието ще има. И ако сте го изгледали този клип и преди това не сте играли мапа, може би ще ви бъде по-лесно да играете и няма да ви бъде толкова интересно. Но ако сте играли вече мапа и сте изгледали този клип, след това ще ви бъде по-интересно, поне според мен. Така че надявам се преди това да сте изиграли мапа. Ще го напиша в описанието първо да изиграете мапа преди да гледате този клип, защото може би ще ви се развали удоволствието от игрането. Така че да, дано ви харесало клипчето, изтеглете си мапа, играйте го, снимайте клип на него, ще го оставим в темата, в форума, напишете коментар там, дайте ми малко репутация, донейтнете ми пари, за да си купя слипове, гащи, боксерки и да си избърша газа. Айде, чао!